На датата на президентския вод ще има и още едни избори. Хората във втория по големина квартал в България, столичният Младост, ще гласуват за районен кмет. До оставката на досегашния кмет се стигна след протести заради строеж върху бивша детска площадка. Сега там се събира подписка за местен референдум. Румяна Попова с продължението. Добър вечер. Добър вечер от столичния квартал Младост. Може да видите колко много хора са дошли тук, за да подпишат искането за референдум. Десетки, може би стотици жители на столичния квартал Младост събират подписи. Предстои да има и протест. За да бъде легитимно допитването, е необходимо в него да участват 15 000 души. В подписката могат да вземат участие само хора, чиято адресна регистрация е в Младост. Тук живеят около 150 000 души. Сега един от инициаторите на искането за референдум, Десислава Иванчева, ще ни каже каква е целта ви. Здравейте! Целта на референдума е да се запазят малкото останали зелени площи, да запазиме детските площадки, да запазиме всяка педа, която е останало зелено. Основно това е, което се бориме. За зеленината, за зелените площи, детските площадки. Също така може да включим и за парк Въртопус, което е за границите на парковото обкръжение, което е. От столична община днес обясниха, че един от големите проблеми тук е, че става въпрос за строителство, предимно в частни терени. Какво ще каза столичния кмет Йорданка Фандъкова? Нека чуем. Аз се срещах с гражданите. Гражданите са се самоорганизирали, много активни и за това с тях разговарям с желание. В същото време обаче виждаме и политически сили, които се опитват да яхнат това недоволство и тогава започват с спекулациите и пропагандите. Надявам се и вярвам, че гражданите няма да се подведат под тях. Политически сили, кои иска, какъв аргумент? Вие ги знаете много по-добре, те излизат официално, така че вижда се, че това нещо се случва. Госпожо Иванчева, има ли опити политически партии да се възползват от недоволството ви, както предположи кмета? Политически партии могат да се опитват евентуално да дойдат при нас. Ние сме отворени към всички, които искат да подкрепят гражданите и като граждани. Партията на господин Кадиев са единствено, които са от началото и помагат на проблема, когато се появи, помагат ни със съвети, помагат но не се възползва, смисъл такъв. Оставаме тук, за да видим как ще продължат нещата и как ще продължи протестът на хората в Младост. Румяна Попова, благодарим ти. Протест в столичния квартал Младост. Хората настояват за провеждането на местен референдум, който да наложи пълна забрана за строителство. Стотици разписаха подписката за референдума. За да се проведе допитването са необходими 15 000 подписа, но само на хора, които имат адресна регистрация в квартала. Целта им е да опазят детските площадки и зелените зони в един от най-големите райони на София. От общината обясниха, че проблемът е строителството на места, които са частна собственост. Никой не мисли за децата. Никой. Всичко е паркинги, асфалт и коли. Искаме просто малко въздух да се диша. Това искаме. И парка, който е обещан на Младост преди 40 години. Аз се срещах с гражданите. Гражданите са се самоорганизирали, много активни и за това с тях разговарям с желание. В същото време обаче виждаме и политически сили, които се опитват да яхнат това недоволство и тогава започват с спекулациите и пропагандите. Ние сме отворени към всички, които искат да подкрепят гражданите и като граждани. Партията на господин Кадиев са единствено, които са от началото и помагат ни със съвети, помагат но не се възползват.